Здравейте! На днешния 16 юли през 1990 г. умира Никола Русев, един от ярките драматурзи от годините на социализма, за когото малцина знаят, че пътя му в театъра започва с режисурата. Завършва Държавното висше театрално училище през 1954 г., а след дипломирането си работи в драматичния театър на град Обухин, както и в Софийския театър на Българската народна армия. Една от най-известните му пиеси е Старчето и стрелата. Сюжетът й разказва за времето на средновековието, когато корумпирани боили са опитали да въздействат на Кана с цел да ликвидира първата българска държава и да я обедини с Византия. Някои критици твърдят, че това била иносказателна критика срещу опитите на Тодор Живков да превърне България в 16-та република на Съветския съюз. По-късно обаче е припознат от комунистическия официоз и влиза в групата на писатели като Николай Хайтов, Георги Марков, Антон Дончев, Серафим Северняк, на които им е поръчано да напишат текстове по повод 25-та годишнина от комунистическата революция на 9 септември. Аз бях Александър Христов от театрално дружество Конфликт. Бъдете здрави, ходете на театър и до нови срещи!